Време е за рубриката ни Турбо на рекламата. Миналия път не ни стигна времето, за да покажем и някои от другите екстравагантни превъплъщения на Йордан Калагларски. Появата му в предаването Абсурдите предизвика огромен зрителски интерес. Затова за втори път на гости в студиото сме поканили Бутовският Микеланджело, най-голямата атракция на цялото Средногорие, рекламата на два крака, човекът, когото не го лови нито опойка, нито клетва, нито... Радар! Добър ден! Добър ден, добре дошъл. Защо не те лови радара, бате Данчо? От това фоля, така съм по-впечатляващ, когато се движат по пътищата. Всички гледат нещо, са лъщи, блести по пътя и хората събират очите в точка, за да видят какво е това. Човек ли е, мотор ли е, изобщо... Луноход ли е? Луноход ли е? Добре, да отбиват ли страни от пътя, като ти видят? Аз лично... Просто те се възхищават и викат... Какво? Не мога да разбера, човек ли е, извънземен ли е? Добре, не те ли е страх, че някой би набрал номера на психиатрията? Не. Защо? Това е една благородна шега, си права. Хумор правя след хората. Да. То си не е в кръвта. Така е. Колко километра навърташ с мотопеда, така опакован около Панагюрище? Около 10 километра. А може и повече, нали? Може, разбира се, да виси. Най-много върта и с бъта. Ама си много впечатляваш, наистина. Да. И ти отива. Да. Колко метра фолио са необходими, за да се маскира човек по този начин? Около 7-8 метра. 7-8 метра и един мотопед. Да. Тъмни очила. Очилата. Очилата. Това е да впечатлиш хората, да заостриш вниманието. Да. То става цел го правя. Да се създадат едни приятни емоции. Да. Това е. Сашо? Просто е уникален. А и самата идея, както каза, е толкова благородно да в някакви села, които са гори в Балкана, да може да забавлява хората, а той със сигурност ги забавлява, защото е уникален. Бати Данчо, приличаш ми на извънземен, който е изтървал обратния полет на летящата чиния. Ако някой ти види, може да вдигне кръвно, но искам да ти питам, ти самия не вдигаш ли кръвно така опакован? Не, мен не ми работи кръвното. Защо? Не, понеделник винаги е изключено още от... Кръвното не ми работи. А в сряда работи ли? Сега да работи. Всичко ми е ясно, само не ми е ясно защо на гърба нямаш рекламен надпис на село Бъта. Като например Йордан Калагларски от село Бъта, елате ни вижте селото, защото си заслужава. Някакъв рекламен надпис така не искаш ли да имаш? Не, такова нещо не съм помислил. На младини бай Данчо парпорил с моторетката си из цялото Средногорие, а младите булки, които премитали пред къщите, го изпращали с поглед. Сега моторетките са други, станали са истински мотори, а мотопедите също се радват на особено внимание. Да ги продаваш обаче се оказва много тънка работа.